Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана за тази пресконференция или брифинг по-скоро. Той е във връзка с работата, която синдикатите, представителите на всички институции в комплекса Марица Исток, заедно с община Стара Загора, правим за това какви са правилните стъпки, които ние трябва да предприемем от тук нататък и за това, което следва и ни очаква, разбира се. При нас е господин Войчек Йоницки, да. От Полша. Колегите ще разкажат малко повече за това какво се е случило вчера. На тридневна визита е тук. Днес имахме възможност близо 2 часа и половина да говорим за това какви са стъпките, които те са предприели, какви са стъпките, които ние сме предприели и по какъв начин първо можем да се бъдем полезни и второ, докъде стига правилния път. Давам думата да кажа няколко думи за това как е минало вчерашния ден и какво се е случило. Здравейте най-напред на всички. Благодаря, че се отзовахте. Надявам се за всички да бъде полезна тази информация, която ни днес, трети ден вече, комуникираме с колегите от Синдикат Солидарност в Полша. Само държа да отбележа, че това е най-големият синдикат в Полша, който устоява интересите на всички работещи в Полша, във всяка една сфера и най-вече, както знаете, в енергийната и минната сфера на държавата. Полша е държава, която 80% от произведената електроенергия е от въглища. Затова е безспорно, че всяка една информация или всичко, което правят те, как устояват своите интереси и се защитават от прословутата зелена сделка, ни е безкрайно полезна. Както и господин Танев представи господин Елницки, той е зам-председател на Миньорската федерация, също е председател на една от мините в Полша или по-точно мина Конин в район Струв. Това, което също с него придружава и представител на синдикат Солидарност, който се занимава с всички международни въпроси, госпожа Ева Бзой. За нас срещата беше много ползотворна от този момент. Надявам се и вашите въпроси към тях ще придобиете много ясна представа какво точно те правят и как устоят, повтарям се, но всички интереси за запазване на въгледобива в Полша. Честно казано, за тях няма алтернатива, затова и повече от случаите той казва, ако въгледобива в Полша спре, ние трябва да живеем в землянки. Как преминаха нашите срещи? Основно в дълги разговори. Вчера направихме посещение в един от нашите рудници. Те са еднотипни, бих казал. За тях не беше нищо ново, нали, как се извършва самото производство. Направихме посещение в единия рудник. След това направихме среща в мините с ръководство и с нашите синдикални съвети, за да запознаем всички наши работници, нали, както и вас в момента, какво се случва, как и по какъв начин се случват нещата при тях. Основното, само в много кратки думи, какво правят те и как процедират. Основното е, че те в голяма степен не се надяват или не чакат европейски средства, а основно разчитат на държавни средства от държавата. Имат направени в годините купища споразумения,
договори, които се ги отстояват, основно държавна помощ, и продължават да работят и към днешен момент, да не казвам на 100%, но поне на 80% те работят без да спират. Производството на електроенергия, както казах, е 80%, работят противно на нас, на нашата държава, имат разбирателство, само да вмъкна в това, което искам да кажа, че имат пълно разбирателство между държава, управляващи, работодатели и синдикати. За защита на въгледобива. Това, което правят те, работят с дългосрочни договори. При тях интересното е, че мина и централа са едно. Всяка мина е с централа. Проблема нашия, който е, че ние сме съвсем отделни дружества, те са едно. Ние си закупуваме електроенергия от свободния пазар, където цената е много висока, а при тях, нали, тя е на себестойност. Въглища на централата, електроенергия за мината, което себестойността е много малка. За сравнение само ще кажа, че примерно емисиите са абсолютно същи, каквито са при нас. Електроенергията, произведена от централата, е едно към едно, колкото е нашата, само че с дългосрочните договори на тях сметката им излиза и са актуални на пазара. Държа да подчертая, че само 5%, както при тях, така и в Германия, само 5% от произведената електроенергия в държавите е на борсата за продажба. И тя основно е от ден напред. Основно две ета, вятърни, водни централи и така нататък. Също, което е много интересно, те си извоювали, или поне така да го накажем, са на постигнали споразумение с Европейската комисия за ранно пенсиониране, за купища социални привилегии за всички работници. Така че също много е важно, че с предходното правителство са работили много добре. Към днешна дата те имат също техните проблеми, защото днешното правителство на либералите се разминават, така да кажем, в някои от техните споразумения и договорености, които имат с предходното правителство. Но нека и да има възможност и вие да зададете своите въпроси. Мисля, че е достатъчно това. Това, което стана ясно на днешната среща и като цяло от тридневното посещение, са проблемите са ние същи. Начинът, по който ние сме взели решение да работим по тях и настояваме да бъдат решени, е един и същи. Ранното пенсиониране пред тях е въведено, нещо, на което знаете, че настояваме да го има, защото това е естественият начин, по който първо ще се намали хората, които работят там, и второ ще запази максимално дълго хората, които останалите хора, които ще работят. Рекултивацията на мините, които се затварят, се извършват от тях, не от външни фирми, това също, за което настояваме категорично оттам. Микса, който правят те, това, за което се говорим заедно с синдикатите, интересната част идва с инвеститорите и начина, по който те привличат инвеститори. Има и програмата, която те са се извоювали, нещо, за което също говорим, а именно средствата, които е готова Европейския съюз и съответно държавата да отпусне, биват насочени към бизнеса. Тоест, ако компания, която, ако има компания, която наеме човек от комплекса, тя получава допълнителни средства, които гарантират заплата на този човек за следващите две години. Каквото е или част от заплата на този човек, каквото е искането и на бизнеса тук в Стара Загора, знаете добре. Хубавото е, че за пореден път, когато става въпрос на тази важна тема, заедно общината с
представители на комплекса работим ръка за ръка, защото както при тях е примера, това дава реален отзвук и при нас. Радвам се, че в тази ситуация изяснихме няколко основни точки, които ние ще изговорим и с бизнеса в града, съответно и ще видим какво ще се случи с правителството, ще предложим. Важни неща, които ще гарантират развитието на региона ни. Сега ще дам думата на господин Ивницки да каже няколко думи и той. Един добър, витам Панство бързо сърдечно. Здравейте, приветствам ви най-сърдечно. С тъга, което зрозумявам, представят си уж не муша. От това, което вече разбрах, няма нужда да се представям. Надменя тако, че съм вело владзах крайових, тежко би било тук скончиш вименяч. Просто съм в много управленчески среди, в там, където... Нали... Мушал бим бързо дълго вименяч. Да, твърде дълго трябва да изброявам къде точно, на кое съм председател и в какви неща членувам точно, в какви сдружения. Bardzo się cieszę, że się znalazłem w kompleksie Marica. Исключително се радвам, че успях да посетя комплекса Марица Исток. Że mogłem porozmawiać z moimi kolegami, związkowcami. И че бих и че имах възможността да поговоря с моите колеги и с моите колеги. Бо видząc dzisiejszą sytuację w całej Europie. Защото виждайки днешната ситуация в цяла Европа. Współpraca przemysłu, związków zawodowych jest konieczna wręcz. Взаимната помощ и взаимната работа между синдикатите е от изключително важно значение. И wymiana oczywiście wszystkich koncepcji, ponieważ... И обмяната на всякакъв вид концепции, които имаме. Ponieważ и ми имаме помисли и колеги имаме помисли. Ние имаме решения и идеи, колегите също имат решения и идеи. A naszym najważniejszym celem jest nasze te najważne cel jest to, żeby nasze zakłady pracowały. Nasze te zawody da robią. Żeby ludzie mieli pracę. Żeby mogła chorata da imat radę. I żeby gminy, samorządy były bogate. I żeby może sami te obszczyny da będą bogaci. I prosperujesz. Dlatego się bardzo cieszę, że mam okazję tutaj spotkać się z władzami samorządowymi. Za to исключително съм доволен от възможността да се срещна с тукашната власт. Bo jest to niezmiernie ważne. Защото това е от изключително значение. Żeby współpraca pomiędzy firmami a samorządami była bardzo dobra. Защото взаимната работа между фирмите и саможондами. Саможондами, локалними владзами. И местната власт е изключително важна. Wiem to na swoim przykładzie. Znam od swoje opit. Gdzie walczyliśmy o przetrwanie mojej kopalni. Когато се борихме за оставането, за съществуването на моята мина. I bardzo mocno i aktywnie w obronie uczestniczyły właśnie władze samorządowe. Silna подкрепа, изключително много се бориха също нашите представителите на нашата местна власт. Stąd cieszę się, że jest takie zrozumienie tutaj w Starej Zagorze. За това изключително се радвам, че по същия начин виждам тук такова разбиране, че се среща тук такова разбиране от страна на местната власт. Oczywiście jeszcze jest potrzebny jedna strona. Rozbiera się, все още нужна една страна. Żeby nastąpiło pełne zrozumienie i współpraca. За да може да настъпи пълно разбиране и взаимопомощ. To jest strona rządowa. Това е, разбира се, от страна на правителството. Правителствената страна. My słyszymy cały czas o problemach, jakie występują w Bułgarii. През цялото време слушаме и сме наясно с проблемите, които са в България, в това отношение. Jeżeli chodzi o rząd. Когато става въпрос за правителството, което в момента се... A dzisiaj jest niezmiernie ważne, bo to rząd występuje. Това е изключително важно, защото правителството е това, което носи главната роля, нали, в... Na forum Unii Europejskiej. Unii Europejskiej. Rząd reprezentuje... Защото правителството представлява държавата пред Европейския съюз. И он мусi нас бронить, наших закладов праца. И самото правителство трябва да ни брани и да ни защитава пред Европейския съюз. И преконивач урзенников европейски. И да успее да убеди европейските
членовете на Европейския съвет, служителите в Европейския съюз. Że jesteśmy potrzebni. Че ние сме нужни. И не може да нас замкнат с дня на ден. И не могат така просто изведнъж да ни затворят. Jeżeli będą pytania, a ako imate някакви въпроси с то oczywiście с przyjemnością odpowiem na wszystkie. Да, добре дошъл на гостов на Зеления град в България първо. И въпросът ми е прост. Как в Полша може, в България не може? Тоест ноу-хау, да ви кажа, този въпрос. Каква е нашата грешка? Як в Полша то е можливо, а в България не. Як є наш блонд, як ще ми мислимо в дорозі до того, чого Польська осягнула? Wydaje się, że można tutaj i tutaj, z tym, że problemem jest największym z mojej wiedzy. Największy... I tutaj, tutaj to znaczy i w Polsce, i w Bułgarii. Tak. Widzę się, czy wam by mogło się случиć i w Polsce, i w Bułgarii. Nie, nie возможно się случиć. Tylko musi być partner do rozmów. Трябва да бъде добър, трябва да има добър партньор за разговори. Так як тук са партнери. Така както тук са всички добри партньори в разговорите. Бо къде са размови? Защото тогава, когато има разговори, има дебати. То може да осъгнем спулна цел. Разбира се, тогава може да се постигне чрез тези разговори общата цел. Дам прости приклад. Ще ви дам съвсем обикновен пример. В Полша обецне зачина жондич, но жонди уж полроку, жонд либерални. В Полша в момента от половин година е на власт либерално правителство. Но то не е жонд, който бардзо е просоциално. Това не е, за съжаление, обаче правителство, което е много социално така настроено. Очевидно очакваме от них представения програма за енергетики. Разбира се, от тях очакваме сега да ни представи програма за енергетиката. Але всички сигнали, които преказуват уж до тей пори. Тези сигнали, които получаваме до този момент, показват. Мувил еднозначно. Еднозначно показват. Че на ден днешеши. Че към днешна дата. Без енергетики конвенционални ние не сме в стане функционуват. Без конвенционална енергия ние просто няма да може да функционираме. Всички неща показват. Поневаш не завше свети слънце. Защото не винаги свети слънце. Слънцето не грее цял ден. Фотоволтаика на солари. Нали, то е изключително необходимо за соларните. Не завше вее вятър. Централи. Не винаги има вятър. И вятраки не викренцаю енергия. И съответно тези електроцентрали, които са с вятър, също не могат да работят непрекъснато. Няма дише можливости за снопение енергетики конвенционални. Няма към момента, към днешна дата, възможност да бъде застъпена, заменена по някакъв начин конвенционалната енергия. Муши настъпит здрава и учтива размова. Трябва да се осъществи здрава и така любезна и искрена, нали, искрен разговор, който да бъде силен и искрен разговор. И втеде веле проблемов може да не сполни развязват. И точно тогава бихме могли заедно да разрешим проблемите. И подобно е повинно бъде в България. Така, по същия начин би следвало да бъде и в България. Добре, може ли малко по-късно? Само да свършим. Какво е нашата грешка? Як е наш блонд? Блонд е наш тън, че жецош ме ни робима, як... Значи, по тем, което я тутай видзе... От това, което аз виждам тук... То видзе бардо дужо хънь звънску заводовего... Виждам изключително желание по отношение на синдикатите тук. До валки о места праце. Да, ние то просто казва какво вижда, нали, това, което виждам, че тяхното изключително силно желание да се борят и да работят за това. Видя współpraca с саможонда. Виждам взаимно свързана работа с местната власт. Муши повстати жонд и мушам бич учтиве размове. Просто трябва да се получи стабилно правителство, трябва да се създаде правителство, за да може... Жабе хеде повстал жонт. Муши повстат жонт. Да, муши, трябва, задължително да има правителство. Я естем членкен полски, то ще тераз назива Рада диалогу, але то е така комисия тройстронна. Да, аз съм член на така наречения съвет на диалога, който е такава тристранна комисия. И перше размове. Първите разговори. Зачели сме там. Ги започнахме в челиндже, в тей комисии. Да, и първите разговори ги започнахме в въпросната комисия. Ушедли працодавце. Дойдоха работодателите. Ушад жонт. Дойдоха представителите на властта. Ушадове звенски заводове. Съответно представителите на синдикатите. Поведели сме себе, чего очакуеме. Казахме какво очакваме от тях. Яка е жречевистост. Каква е действителността. И в тим керунку вспулне шлишме.
и в тази посока вървяхме заедно. Тоест в тази посока на разговор. Изложихме пред тези три страни нашите идеи и така по този начин вървяхме до целта. И ежели бенче така воля в Българии? Ако бъде такава, ако по същия начин се процедира в България, то не бенче жадного буенду. Не би била никаква грешка, няма. Осъгнете панство таке саме цели, як и би следвало да достигнете като държава същите цели, каквито и същите резултати, каквито сме постигнали ние. В компромисе е так. Компромис. Но, като компромис, да. Же не естешме пълни задоволени. Не сме съвсем напълно задоволени. Але маме праце. Но имаме работа. Працовници годне зарабяйо. Работниците ни получават добри заплати. Саможондах сум пенензе. В общините има достатъчно пари. И можем спокойно да живеем. Питането ме как успя Полша да се прибори, да затвори в крайния срок затваряне на въглищните централи да бъде 49-та година? Як Полиска здължила до целю, звърчила фактичния децизия, жебе до замкненчията и закладов шестки, остатния рок бенче 24-та година. Пред нас е 38-та година, но продължава да ни натиска това да се случи в 30-та година. У нас е установен термин 38-го року, але они чонгле нас начискайо, жабе то здържало ще в 30-м року. Как успяхте? Як ви здължилище, дошлище до сукцесу? Поневаш поведжане зостало през Уния Европейска, же 2050 рок беше зероемисийно. Беше казано от Европейския съюз, че 2050 рок беше зероемисийно. Зеро то? Зероемисийно, зелено. Беземисийно. Да, ще бъде, 2050 година беше казано от Европейския съюз, че 2050 трябва да бъде вече без емисии. Ми слушаме, цо хвиле нове помисли. От време на време чуваме нови идеи. Але видиме те, що се дее в Европа. Но виждаме какво се случва в Европа. Видиме протести. Виждаме протестите. Видиме иле дише се ликвидуе закладов праци в Европа. Виждаме колко много работни места се... Преноши се до Индии, до Хин. Се ликвидират в Европа, пренасят се до Китай. Работните места се пренасят в Китай или в Индия. Gdzie nikt nie przestrzega żadnych norm ekologicznych. Absolutnie nikt nie ekologiczny normy. I widzimy też, że powoli Europa się budzi. I widzimy, że taka makar i bawno Europa się zbudza. Więc jeżeli będziemy wszyscy szli wspólnie, a po wszystkich się robotimy zajedno, ili warwimy zajedno po płacie, to jest szansa, że nastąpi zdrowy rozsądek. I ma jakaś szans, czy się pobedzi zdrowy rozum. Co to znaczy zdrowy rozsądek? To znaczy zdrow rozum. To znaczy, że mamy iść ekologicznie, mamy walczyć o naszą przyrodę. To znaczy, czy nie trzeba to się borim za naszą przyrodę, za ekologię. Tylko nie mamy się oszukiwać, że u nas likwidujemy. No nie trzeba się łożyć, czy przy nas likwidujemy. I będzie zielono. To przez likwidowanie to już będzie zielono. A kilkaset kilometrów dalej. A po przykładu na niekoľko stotin kilometrów po natatek. Będą palić w piecach oponami. Będą palić w peczki te gumy. I nam sprzedawać energię elektryczną. I będą nam sprzedawać elektryczną energię. Bo to nie jest nic związane z ekologią. Zresztą to nie jest w nikakw način związane z ekologią. I naszym zadaniem jest przekazywać to wszystkim i wszędzie. Naszą zadacza i nasza cel jest to, żeby to było, da się predawa na absolutnie wszystkich, da się kazwa na wszystkich. Powoli ta świadomość się budzi. Postepenno, bawno ta Mamy sygnały z wielu krajów. Się zabudza i mamy sygnały od wielu krajów получаваме. Po cichu liczymy. Smiacamy taka że po cichu no liczymy. Liczymy, da, считаме. Liczymy, że już dzisiaj. Czy още днес? Może nie będzie takiego przyspieszenia. Może by nie ma da ima takowa przyspieszenie na Przyspieszenia tej całego zielonego ładu. Czy nie ma da się przybrzyza z tą zielona zdełka?
Bo coraz więcej krajów. Zresztą tu się powiedzi i powiedzi drżawi. Już słyszymy, że są robione koalicje. Słyszymy, czy będzie czułbym, jak uczyłam informacji, czy są naprawieni koalicji. Że przynajmniej część tych najgorszych rzeczy będzie blokowana. I czy może być najłożej ten sztab, który w tym zielonym ładu, czy najłożej ten sztab, który założeni w zielonym to zdełku, czy będą odrzucone? Zablokowane. Zablokowane, czy będą blokierane. За съжаление, обаче отново председателя на Европейската комисия ще бъде Урсула Лайен, вече няма съмнение. Урсула Лайен, бенджа сътрудничал с Европейската комисия. Тен оптимизм не стати не е так виджарне. Według wszelkich analiz, których ja mam dostępny, tak naprawdę przy następnych niestety wyborach Europarlamenta może nastąpić jakaś zmiana, by mogła nastąpić jakaś zmiana, ale niestety, ale jestem po rozmowach z bardzo wpływowymi europarlamentarzystami. No są sled rozmowy z mnogu, to są takie widne, tak? Europarlamentarzystami, parlamentarzystami europejskimi. Przedstawicieli na Europejski Parlament. I oni przekazują, przekazali mi, że jest szansa, czy nie ma szans, że część tych bardzo takich najbardziej kontrowersyjnych projektów Zielonego Ładu nie zostanie wprowadzona. A społeczeństwa w wielu krajach się budzą. I sami te uczestnictwa w mnogu drżawi się zabudzą. Widzimy, co się dzieje w Holandii. Widzimy, jak po sucho w Holandii. Widzieliśmy, co zrobili rolnicy. Widzieliśmy, jak po naprawie kozemedeucy. Dwa razy protestowaliśmy już w tym roku w Polsce. Dwa poti będzie w tazji godzinę w Polsce protestirochmy. Zbieramy podpisy pod referendum. Podbieramy prawim referendum. Żeby wstrzymać w takim kształcie Zielony Ład. За да можем да спрем зелената сделка в този вид, нали, конкретно в този вид. Więc Европа се буди. И Европа се събужда. Я jestem оптимистом. Аз съм оптимист. Będę walczył до ostatni chwili. И ще се боря до последния момент. Категорично, че няма альтернатива без въглища. Въглищата няма альтернатива. Пани се пита, че пани е категорична в свое мнение, че няма альтернативи без въгла. На дисяй? За днес няма. Напевно так. Поневаш... Słyszałem, że politycy w Bułgarii się wypowiadają. Zresztą tu słyszałem, czy politycy w Bułgarii objaśniają. Po co nam nasza energia, jak możemy kupić? Zresztą nie na nas nasza energia, zresztą nie doprowadzimy naszą energię, jak to można kupić. Ale jak wszystko pozamykamy, jak zatworzymy absolutnie wszystko, to oni nam nie będą sprzedawać po tej cenie, co teraz. Nie ma do nich sprzedawać na tej cenie, na której sprzedawać. Tylko będą nam sprzedawać po cenie 10 razy droższej. Nie sprzedawać na cenie, która jest 10 razy postępi od obecnej. I dzisiaj sytuacja jest taka w Polsce. Sytuacja ta dzisiaj w Polsce. Jeżeli by nie było energetyki konwencjonalnej, jeśli nie ma konwencjonalnej energii, to po pierwsze byłyby blackouty. Wyłączenia. Ще бъдат блекаут ситуации, както в як в Румунии, както бяха вече. А по-друге, цена енергии би скочила драстично. От друга страна, цената на електроенергията ще скочи драстично. Дам прости приклад. Ще ви дам съвсем обикновен пример. Настъпила авария в най-większej нашей електровни в Полша. Имаше авария в нашата най-голяма електроцентрала в Полша. 2-3 лата тому, не помня точно. Преди 2-3 години, не помня точно. И цена енергии. И цената на тока на енергията. Одразу скочила рази 3. Изведнъж скочи тройно. То теraz прошу себе въобразить, че нас няма. Да, представете си, ако нас няма. Няма альтернативи. Няма альтернативи. Альтернатива е, як бъдат вибудоване, например, електровни атомове. Альтернативата е, ако бъдат изградени атомни електроцентрали. Które będą właśnie tym забезпечением для енергетики зеленой. Които биха били това... тази застраховка за зелената енергия. Ale takich elektrowni ani się szybko nie buduje. No takiwa elektrocentrali nie tu się strują bardzo. A w Polsce nie mam ani jednej.
И в Полша няма нито една. Атомна, да. Няма че в Полша с атомна. Към днешен ден да попитам, вие плащате ли квоти въглероден емисии? Помага ли държавата? Като те ходжи от квоти C2O, че плачи чия таки е емисия C2O и че панство дай якеш помоц панство полския ми ходжи до тих пода. CO2, oczywiście, że płacimy. CO2, no, węglowodory boki się płacą. Niestety to jest dramatycznie wpływa na cenę energii. Największą wartością w cenie energii jest opłata CO2. Najwyższa stojność to toczno płacenie na węglowodory boki, da. Jak wszyscy wiemy, te pieniądze idą do państwa. Wszyscy znają, że te pieniądze idą do państwa. I państwo musi te środki przekierowywać na zieloną energię. I prawidłowo to by следwało tezi, държawata by следwało tezi sredstwa, da gi transformira kom zielona ta energia. Tak dobrze rozumiem? Tak, ale z praktyki wiemy, że nigdzie się tak nie dzieje. No, praktyka to znam, czy nikogo nie stawa toczno. Że te środki tak wszędzie idą. Czy jak? Te środki wszędzie. No te, no za CO2 nigdzie nie ma tak, że te środki są centralnie przekazywane na zieloną energię. Aha, nikogo nie stawa taka, czy te sredstwa, które są oddeleni za węglowodorowy pokis, dotywać toczno tam, gdzie trzeba. Ale my nie mamy wpływu żadnego na kontrolę. My nie mamy wlianie, nie można okazać wlianie w roku... Jak są te środki rozdysponowane? W roku rozpredelenie to na te sredstwa. No nie jest wysoka cena na elektroenergię. Czy nie jest taka wyższa cena energii, czy nie jest bardzo wyższa? Jest, to jest dla przykładu cenę, tak zaokrąglę, cenę z mojego kombinatu. Obszto kaza, no znaczy cena ta w moja kombinat, czyli w tam. Tak, cena ta węgla, cena węgla, który my dajemy do elektrowni. Cena ta na węgliście, to która tu nie dawam jako elektrocentrale, to? To jest około 30 euro. To jest około 30 euro za tonę. Tak. Energia. Za tonę. CO2 80 euro kosztuje. W węglowodorowym boku 70-80. Struwa 70-80 euro. Euro, da. A cena energii z od nas, która jest sprzedawana. A cena na energię to od nas, która tu się prodawa? No to jest około 130 euro. I około 130 euro. To proszę sobie wyobrazić, przedstawiajcie się w takim sposób, że w tej cenie jest te 80 euro CO2. Czy w tej cenie wpisa 80 euro węglowodorowy pokis? Ile tańsza byłaby cena energii? Колко по-ефтина би била цената на гдеби не било тега... Ако не е този, гдеби не било тега CO2, ако я няма тази сума за въглеродния допис, колко по-ефтина би била цената на енергията? Не им ли е скъпа на гражданите? Чи для сполечности то не е така цена за висша? Cena prądu, cena energii. W Polsce dzisiaj właśnie w tym momencie częściowo zostały podniesione ceny energii, one są powoli uwalniane. One są powoli uwalniane, czyli otwierane. Dzisiaj ta cena wzrasta między 20-30%. Dzisiaj ta cena wzrasta 20-30%. Uwalniane, czyli na wolny rynek. No. Ale dzisiaj ta cena wzrasta 20-30%. Dnes ta cena się kaszwa około 23%. A prawdopodobnie, z tego co mówi rząd, od stycznia 2025, ta cena energii ma być całkowicie zdana na rynek, czyli wolno. Cena na energię też będzie puszczona na bazar, na swobodnie bazar. Więc te podwyżki będą jeszcze większe. Което означава, че самото завишаване ще бъде още по-голямо. Ми с днешните информации в комисии тристранна. Информации, които имаме от тази комисия тристранна. Че убоство енергетично в Полша. Ubóstwo energetyczne, czyli energijna ta bedność dla rodzin, dla rodzin wynosi między 20-30%. Dostiga do 20-30%. I na pewno teraz dramatycznie ta granica zostanie podwyższona. I z pewnością ta granica się kaczy drastycznie. Niestety to jest... Za сожаление. To jest... W sensie taki jest proces. Jak prawidłowo to pomaga?
Jak rząd państwowy pomaga państwu w tym walce? Chodzi o Senata. Za jak rząd pomaga państwu w tej sprawie? Jaką podkrepę z rządem dostajecie w waszych walkach? No do tej pory negocjowaliśmy i podpisywaliśmy wspólne porozumienia. Do този момент сме преговаряли с тях и сме подписвали общи споразумения. Dzisiejszy rząd mówi, że zapowiada pełną kontynuację. Ten liberalny, no dalej, że będzie to samo robił. Да, днешното правителство казва, че ще продължи в този дух, нали? Ние с предишното сме ги подписали. Ja mówiłem kolegom. Че ще продължи в този дух тази политика. Аз казах на колегите. Ja mówiłem kolegom, że w tym momencie oczekujemy i mamy informację, że do września będzie podpisane. W този момент очакваме, имаме информация, че до септември. Że będzie ратифікована умова społeczna dla górnictwa. Че ще бъде ратифицирана обществения договор за для горничества, так, за węgla kamiennego, за каменните въглища, где са вказани термини замкнения копань, там са посочени точно сроковете, точните дати за затваряне на мините, там теж е помощ публична, там също има помощ, получаване публична, развой саможондов, развитие на различни регионов цяло, на самите региони. Jeżeli ta umowa zostanie ratyfikowana, bo ona jest podpisana pomiędzy rządem a związkami pracodawcami, to na pewno po takiej informacji skorzystają koledzy z Bułgarii. Z sigurnością od tej informacji jeszcze izleka polze i to kolegi w Bułgarii. Bo to będzie otwarta kolejna furtka. Zresztą to będzie otworem następna ta wraticzka. Kazakte, czy robicie długosroczny dogór? Przykładem prawidłstwo, to nie jest zgaszony, to przedchodny. Da, to poprzednie. Poprzedni rząd. Zresztą to jest kosztowne, ważne, żeby zarabiać. Централите. Попредни, дали предишното правителство ги... Въобще да. Предишното, но и говорим за ги... Че попредни ще са правителство. Въобще за скучване на тези предмета дългосрочно договори. Напреклад, че ужонт на панство, че помагало панство, изпирало, къде бъде зробяне те умове всъщие. Czy macie wspólne? No, wspierało nas na tyle, że jak powiedziano, że chcą zamknąć moją kopalnię. Unia powiedziała, TSUE powiedziało zamknąć kopalnię. Do kopalni przyjechał premier. До мината пришъл министъра и поведел, че не замкнеме копални. И е казал, че няма да бъде затворена мината. Dzisiaj по смяне влади, również приехали нови представители. И теж поведели, че не дадат замкнеме. И също казаха, че няма да бъде затворено, т.е. ще позволяват да ги представят. А ми чакаме. А те чакат, да. Ми имаме свои можливости, ако związки заводове. Имат своите възможности като синдикати. Як ктось беде ламал постановения. Ако някой случайно наруши споразуменията. Ми естешме в стане показать. Ние сме в абсолютно състояние да покажем. Що то значи функциониране państwa? Какво означава функциониране на държавата? Без енергетики конвенционална. Без конвенционалната енергия. Już raz zatrzymaliśmy. Един път вече успяхме да го пишем така в историята, вече го направихме. И можем завше то повторим. Да го направим. Добре, ако няма други въпроси, колеги, благодаря ви. Пожелавам ви хубав ден и ще се виждаме пак. Какво се направи? Да, ще го попитам. А какво зробили ще в ЧДЛ?